Димитър Влогси. Днес при мен е... Пак аз, Иван. Така. И днес ще правим истина или предизвикателство и чави бъни чаландж. А нямаме маршмело, zato ще използваме гризки. Първо почваме с предизвикателството или първо с чави бънито да почнем. Да. Не знаеш как се казваш? Как? Значи слагаме една гризка, нали? И викаме чаби бъни. И кой колкото повече на гризки успее да сложи да вика чаби бъни, той спечели, да. Ай, той. Наше гале. Чаби бъни. Виж да гълташ. Голямо денеца. Аз имам голямо вкус. Ай, си силна. Зе. Шо бе? Аз табих. Знам. Може да ядеш. Да. Хай. Леги да ти почашката. Ела, слушай тук. Тук бе. Мале. Костатка е. Сега почваме с предизвикателството. Да. Предизвикателството ще ги задаваме един на друг. Имам бейкрос. Ай, почвай. Първо. Предизвикай ме. Свършихте ли? Да. Влязаха неканени гости в стаята. Давай. Предизвикалата да се съблечеш и да прави. Но по тениско става. Добре. Тениско. Сега ще ти почки. Бъскам се. Ох. Чакай. Да, знам се. Дях ти почки. Учи долу. А не. Али се. Нямаме пилон. Готово. Сега знам, съм степизорката. Да си нося пилон на нос. То моето е! Дай. Хоба бара. Това. Това.
твой ред. Искам да ни изиграеш едно хора. Чакай, скача горе. Курташо! Готово. Аз мога хора да играя. Мога съм хип-хоп. Предизвикам те да се обадиш на някой. И да ми кажеш, че продаваш кокошки. Или аз да говоря. Не мога. Трябва. От тогава те предскам да играеш една игра с мен на тес. За 2. Аз залагам 2 или аз залагам 3 и 2. Да видим кой ще бие. Съгласен ли си? Не. Ще има загуба. Той не. Ти си съгласен? Здравейте хора, върнах се. Беше на мен ми се играе. Ми се обира. Ах! Малата Йони. Нали, той ще ми залага цяло нормално. Йони! Сърец. Баба, ти трябва да... Чакайте. Може само да ги покажа на камерата. Хваща ли ма това нещо? Аз заложа 4 за... Чакайте, че ми паха похит. 4 за тези двата, защото ме кефът. За ти. Да сте ги видяли? Ето. Те са кюра. Перас. Не се обиждайте. Идят. Перастите не се обиждайте. Зад. Дай. Зад. Обе! Зад беше. Те беше. Да, зад беше. Не мога да се. За... Зад. Ладно, просто. Зад. От. Yes. То сме любимия. Кой да бъде от мен? Да. От. Ох, учото ми. Стенки. Бъй. Лепка. Ай. Чак! Добре. Не чак. 4. Те са си моите, тук са твоите. 5. Може да си ги вземеш, може да ти ги обера. Както искаш. Еми, като гледам тази игра, ще продължи бавре, мимо. Ще гледайте. Ай, махна си го. Охма! Димаре! Бимаре. Имане, чакайте растат ли? Охма! Ма не то ударихе. Бастунджи. Въздуха те баш умна. Аре, бастунджи. Виж къде си става пъхит. Ей, бастунджи. Ти не си стунджи, ти си бастунджи. Аре, бе. Баба ти докъде. Баба ти огъза. Просто искам да си ги обира и двата ще... А ти имаш колко отбирачи, дето отбира. Yes! Обрах едното. Ти играеш безкоражно. Вижда ли са това? Айде с камера тук е. Що е пешите? Ух. Ай, снимам в момента. Стига би, бе, пред камерата. Не мислех, че го върнахме. Искам да го дръпна. Айде на чоп. Кой? Ама отзад? Кой е първи? Да. Зад. От! Ма не бе, чопче каза. Ти каза чопче така. Не бе, друго чопче. Не може да. Чакай да свършим играта само. Ей!
Чопче, отзад. Отзад, първи, втори. Съм зад. Дай, чопче би. Би, чопче. То как се беше? Да, бе. Така, ти го направи, но не обърна. Сега е мой ред. Садък. Да, но и сега едно пък и останат. Да, бе, не него. Аз не разбирам. Така, виж. Хора, не тъй, бе. Виж как го държа и тук пръстата. Ама тук удръж пръстата. Давай. Да. Моля те. О, как ти го намеси. Аре. Не можах. Мръдна глава. На високо. Чайте си го на начка. Как го правиш, бе? Е така. Нищо се обрах и на червенето. То любим. За ти ще заложа 3. Те с трети. За мен яко червенето. Не, другото на страна. Не, другото червенето. Ти го знаеш кое е. Не. Оно и другото. Ти го знаеш кое е. Червено ли? Добре. Бокс. Аз пък съм много. И ай чао.